обучението е нещо, което трябва да се случва винаги и постоянно. В нашата сфера знанията изключително бързо остаряват, буквално на 6 месеца. Когато говорим за обучение на ниво компания, имаме няколко различни подхода, които сме предприели. Едното са партньорства с различни компании, като Microsoft, за обучение в техните технологии. Другото е поддържаме поне един активен акаунт във всяко едно време с една от популярните платформи за онлайн обучение и курсове. Също така, като ръководство винаги сме препоръчвали силно вътрешните обучения от колеги, които са с повече знания, по-синьор или са решили проблем, който би бил интересен за останалите, да направят презентация или вътрешен тренинг или дори воркшоп, на който да споделят своите знания. Така че тук до голяма степен зависи и от комуникацията между хората и тяхното желание да се развиват.